После Либеро и двата отбора имат страхотна класа и опит. Този път дългото разиграване приключва в полза на големи габарити, едва ли защитата е най-силната част от неговата игра. Посрещането е едно от най-силните оръжия на Николай Пенчев и дава много спокойствие на неговия отбор, когато е на ниво. Виждаме, че в атака иранското попълнение на ЦСКА определено ще носи повече. Опитват се и двата от инициативата отново отиде от гостите. Очевидно Найденов е забелязал, че защитата на ЦСКА може да бъде уязвима при тези пуснати топки, за това и още не сме стигнали 10-та точка. А Локомотив вече на няколко пъти така пусна и успя да стигне до точката. Не за първи път и Мохамед Реза Бейк това атакува с 70% в атака. И то при положение, че имало 10 такива случая, което е достатъчно показателно. Това на чистата посока тук Мохамед Реза Бейк. ...20 точки с Монтана, 20 направи и с Берое точно той бе. Шанс за ЦСКА да изравни резултата, Мохамед Реза Бейк намира път. Отбора на Локомотив се справи много добре на блокада. Много интелигентно отиграване на Мохамед Реза Бейк да пусне в зона 1. Видя, че Владимир Станков вече бе тръгнал напред към мрежата в очакване на защита и да разпределя. Тук много добре ще се види всичко това. Много тежък сервис от Джулиен Георгиев. ЦСКА ще игра извън система. Мохамед Реза Бейк, блокаут. Ако има човек, който може да задържи ЦСКА в матча, изглежда това именно иранския посрещач. Бомба от негова страна от начален удар, а след това и много емоционална реакция. Да, по време на първото домакинство на ЦСКА е успешен клуб. Че дори не само в волейбола. Все още на 2 точки разлика, на 2 брейк точки разлика. Но сега няма да има такава, тъй като атаката от 6 на Мохамед Реза Бейк минава. Още една топка, която стига до тавана. Блокаут на Мохамед Реза Бейк, с което слагаме точка и на третата част. ЦСКА намалява резултата и вече застава с 1-2 гейма. На Локомотив хората на Найденов не успяха да надиграт и да се противопоставят по такъв начин на червените, както в предходните части. И дали пак този матч не отива към тайбрек. Ще разберем отговора в следващата част. До тогава рекламна пауза. Пенчев. При втори опит Мохамед Реза Бейк минава. Късен начален удар. Ивайло Дамянов реагира много добре. Но отново блокадата на ЦСКА е в действие и отново Мохамед Реза Бейк. Ранен тайм-аут за Найденов. Интелигентно отиграване от Кристиан Алексов. След това обаче той не получи удобна топка за атака. Мохамед Реза Бейк води атака. Камерите ни показват и Жулиен Георгиев и Владимир Станков. Дали пък по-късно в хода на гейма те може да се появят в игра. Найденов не разбира как така блокадата позволи това нападение на иранеца да премине. Констанчев. Скъсен сервис. На първа линия Мохамед Реза Бейк предпочитали за нападение. 13-8. Ако още малко гейма върви по този начин, 4-5 точки разлика в полза на
влязат в добър ритъм, подчертаващия се тайбрек. Бейк от втора линия има докосване до блокадата на Локомотив. Георгиев. Може да сега да направи още една брейк точка. Точно това се случва.